Здравейте! След като вчера публикувах едно видео, свързано с предстоящата задушница и с това какво се случва с душата, когато тя напусне тялото, спрямо православните схващания за това, получих много въпроси. Явно темата е много интересна за мнозина от вас. Затова сега в кратка, сбита и надявам се ясна форма ще се опитам да отговоря на някой от тях. Питате какво представлява подавката, т.е. храната, която раздаваме, за Бог да прости. Раздаването на храна е своеобразен акт на милостиня, която ние живите извършваме за душите на нашите покойници. Самият покойник вече няма нужда от нищо, което е продукт на нашия физически свят. Това е ясно. Но в този ред на мисли трябва да кажем, че е добре да се раздава не само на близки и на роднини, а и на хора, за които знаем, че трудно се справят с предизвикателствата на живота и често са гладни и нуждаещи се. Милосърдие за упокой на душите на нашите близки бихме могли да проявим по много начини, не само чрез подаването на храна, а и чрез даряването на дрехи, чрез даряването на пари, на вещи от първа необходимост, дори чрез добра дума към човек и чрез оказване на помощ на някой, който се нуждае от нея. Правейки всичко това, е добре да помолим този, на когото помагаме или даряваме, да каже Бог да прости и да спомене имената на нашите покойници. Втория въпрос, за който искам да поговорим, е едно суеверие, което е доста разпространено в нашия регион, тук около Русе. Много често ме питат дали е вярно, че не бива да се раздава преди да се навърши една година от смъртта на покойника. Аз не зная откъде идва това суеверие, но мога съвсем твърдо и убедено да кажа, че то няма никаква почва нито в каноните, нито в традициите на църквата. Даже напротив, когато ограничаваме покойниците от милостиня за душите им, и то през първата година правим така, че тъкмо когато нашите близки имат най-голяма нужда от молитвена подкрепа от нас в отвъдния свят, ние съвсем съзнателно ги лишаваме от нея. Затова не слушайте какво говорят разни хора, а когато имате въпроси, директно се обръщате към енорийския свещеник, който ще ви отговори на тях максимално правилно. Един много хубав въпрос е следващия, който е свързан с това, кое е най-доброто, което може да направим за душата на покойника. Най-силната възможна молитва за душата на покойника е споменаването на името му по време на първата част на Светата литургия, която се извършва в олтара рано сутринта от свещеника, още преди да бъде отворена олтарната завеса. Тази първа част на литургията се нарича Света Проскомидия. По време на проскомидията свещеника приготвя светите дарове, т.е. хлябът и виното, които по-късно в литургията Светия Дух претворява в тяло и кръв Христови. По време на проскомидията свещеника вади частици от този хляб за живи и за починали православни християни, като едновременно чете и имената им. След претворяването на светите дарове, когато вече хлябът е станал тяло Христово, а виното кръв Христова, свещеника влага тези извадени частици за живи и починали в светата чаша, като казва: помолите на всички Твои свети, Господи, умий с Твоята драгоценна кръв греховете на тия, които се споменаха тук. И тогава частиците се влагат в чашата с кръвта Христова. Така те влизат в съприкосновение с нея и се умиват в драгоценната и животворяща кръв Христова. Братя и сестри, няма нищо по-голямо, няма нищо по-безценно, което можем да направим за нашите близки, и живи, и починали. Това е най-силната молитва, най-голямото благодеяние, което ние можем да им сторим. Тук обаче трябва да уточня нещо.
Важно е да се каже, че може да се записват литургии и за живи, и за починали, но само ако те са кръщавани, т.е. ако те са православни християни, принадлежат към православната църква. Ако те не са такива, можем да се молим за тях в частната си молитва вкъщи, а също така да извършваме милостиня в тяхно име, това за което говорихме в самото начало. Ако искате името на покойника да бъде споменато на светата Проскомидия от свещеника, е достатъчно да се обърнете към клисарката, да кажем в църквата, и да кажете, че искате да запишете литургия за упокой. Ако искате литургията да е за жив човек, казвате, че искате да запишете литургия за здраве и за Божие благословение. Също така, по отношение на покойниците, е добре да се знае, че събота е деня на покойника. И тогава в самата литургия присъства една част, която е свързана именно с специални за упокойни моления за душите на починалите. И последният въпрос, който искам да повдигна, е по отношение на панихидите. Какво представляват те? Панихидата е за упокойно молитвено последование, което, както казва един велик грузински старец свети Гаврил Оргабадзе, за панихидата той каза така: тя е като свеж полъх ветрец за душите на починалите. Панихиди се отслужват на 3-я, на 9-я, на 40-я ден на годината от смъртта, но също така могат да бъдат отслужвани винаги, когато близките пожелаят това. Стига това да не съвпада с периода, в който църквата е постановила, че не могат да се отслужват помени за починали. Това са едни фиксирани периоди от дни, за които може да потърсите справка в църковното календарче, което всяка година се издава от Българската православна църква. Божието благословение и милост да дойдат върху всички вас. Мирен и спокоен ден!